Здравейте, аз съм Цветан Найденов. Аз Светослав Атанасов. Знаете ли, че усмивката е изражение на лицето, което се появява и е с нас в радостни и светли моменти? И разбираем от всички, независимо от културата и расовата принадлежност. Но какво се случва, когато всичко се обърка и стане гадно? Трудно. И мрачно. Да се усмихнем е последното нещо, което ще направим. А всъщност, най-бързото решение на нашите проблеми. Защото запалва искрата на надеждата у нас, прави ни по-силни, по-живи, по-целеустремени. Всеки ден правете така, че поне един човек да се усмихне. И за него всеки ден ще бъде светъл. А сега едно предизвикателство за всички хора по света. Снимайте се докато се усмихвате, качете снимката на вашия профил в Facebook, отбележете 10 свои приятели Плюс нас. и ги накарайте да направят същото. Не забравяйте да харесате нашата страница. Също така ще може да изтеглите много видове усмивки, които да направят вашите снимки още по-усмихнати. Предизвикваме ви да се усмихвате!